Здравейте на всички! Тъй като в последните дни циркулираше в публичното пространство информация за получената оферта от американска страна за втори осем F-16 от, знаете, от цялата ескадрила, която беше планирана да се закупи с първи одобрен проект за инвестиционен разход през 2019 година, бих искал да внеса малко яснота къде се намираме към момента, за да може и българската общественост да не ясно. Както информирах и членовете на Министерски съвет днес, офертата е пристигнала, военновъздушните сили провеждат анализ на самата оферта, като вчера идентифицираха 32 линии от договора, по които те имат определени въпроси, линии, по които, вероятно, трябваше да има яснота в периода, в който са водили разговори по тези линии в последните няколко месеца. Тъй като тази яснота трябва да бъде постигната с американската страна, ще се наложи допълнително разговори и видеоконферентна връзка, за да се изяснят неясните моменти. Това означава, че проектът за инвестиционен разход няма как да бъде одобрен в рамките на това правителство. От тук нататък остава този проект да бъде одобрен и придвижен напред от служебното правителство и евентуално в следващ парламент да бъде разгледан проекта и евентуално ратифициран бъдещ договор с закон. Надявам се, че ще остане политическата воля от 2019 година този проект да бъде завършен, тъй като е важен за военновъздушните сили и за българската армия. Това е проектът, който вкарва военновъздушните сили в 21 век. Дали това ще се случи, зависи от мнозинството в следващия парламент. И разбира се, във всеки следващ, ако това се наложи. Отново искам да подчертая, че от изключителна важност е военновъздушните сили да придобият нов многоцелеви изтребител. Животът на МиГ-29 не е особено дълъг напред във времето. Всички сме наясно с трудностите, с които е свързана поддръжката и оставането в експлоатация на МиГ-29. Това означава, че придобиването на многоцелеви изтребител е приоритет за ВВС. Забавянето на тази модернизация създава реален риск ВВС да загуби способности и да не може да изпълнява задълженията по Конституция. Това правителство и в мое лице кабинета на Министерство на отбраната, политическия кабинет, постигна в така доста сериозни разговори с американската страна, безпрецедентни условия за България по американската програма за чуждестранна помощ. Както по отношение на парите, които получаваме като помощ, 25 милиона долара за един от трите договора, това са за ракетите, които се поставят върху крилата на F-16, така и по отношение на едно условие, което ние поставихме много твърдо в преговорите, и го отстоявахме до последния момент, а именно първата вноска за 2025 година по евентуален втори договор да бъде отлагана от нас с наше искане до момента, в който дойдат първите самолети от първите 8. Тоест, ако има забавяне, ние да имаме възможност да поискаме да забавим и нашата вноска, тъй като най-голямата вноска всъщност по втория договор е предвидена да бъде 26-та година. Така че това беше условие, на което ние много държахме и то беше изпълнено от американска страна. Това е безпрецедентно, казвам го съвсем отговорно. Така че едни добри условия и от тук нататък е вече, отново ще подчертая, въпрос на завършване на работата в военновъздушните сили, изработване на проект за инвестиционен разход и неговото придвижване от следващ кабинет, било то служебен, било то редовен, към Народното събрание за одобрение и в последствие подписване на договор и неговата ратификация. Благодаря ви.
Условията важат до 1 ноември тази година, като американската страна, разбира се, не може да гарантира, че ако ние поискаме удължаване, тези условия ще останат да важат и след 1 ноември, тъй като има доста условности по отношение на цените, знаете, и на материалите, на сроковете за доставка. Така че в този момент тези условия, които сме договорили, отново ще кажа, те са безпрецедентни по тази програма, са до 1 ноември 2022 година. BTV. Все пак тези въпроси, които имат ВВС, как ги оценявате като достатъчно сериозни, че именно да се отложи гласуването в Министерския съвет днес на промяната в текстовете по договора, или те са по-скоро технически? Какъв е техния характер? Ами вижте, това е на равнище ВВС. Те не могат да бъдат политически, те винаги са технически. Така че не мога да дам оценка колко са сериозни, тъй като сами разбирате, че това е доста експертен въпрос. Това е въпрос, който е на равнище ВВС в момента и на равнище експерти. Тоест, то не е стигнало още до политическото ръководство на Министерството. Именно в това е необходимостта сега да се направи тази допълнителна стъпка с американската страна, да могат да се изяснат тези въпроси. Аз се надявам, че в най-скоро време ще имаме яснота. Няма как да бъде внесен за разглеждане в Министерски съвет въпрос, който не е изяснен. Това е абсолютно недопустимо и няма как да се случи. Да, днес не мога да допусна такова нещо. Благодаря ви.